беше, но нали съм дължен това да отбележа добро настроението беше ха-ха-ха, познай. Успях стомаха ме болеше вървей. Радвах се на хубавото време, нещо мен обаче започваше да дреме. Бавно отминава този слънчев ден, непълноценно си отива и това е против. Крачехте на ните си любимата песен. Чувах разговори хорски и решихме с диджей Стивичи да направим малко скреч. Ей! Кажете ла-ла-ла! Кажете ей! Кажете ла-ла-ла! Всички ей! Всички ла-ла-ла! И пък ей! И пък ла-ла-ла! Фатката е да дигаш палатката. Тук прилича ми ръцете, да си я въртят се пясно хеликоптери. Брейкът прави чудеса, бързо на глава, група къвкави тела се начутат във вълна. До тук добре, всичко беше гол, даже прах не остана по мраморния път. И докато си танцувах по-лекорни към вратата там, май се стане в краката, влизаше на дъното. Някаква звезда, отдалече го почувствах, да, ще бъде тя. От вратата за ръката скрито гледах и петрата с осветлявици. Май удари ми шамар, абе я се разкарай. Тя ми каза без глас, спокойно, вижте, просто искам да те. Не те понася вече, не разбираш ли, човече. Разкарай се бе, но с трите мъжи. Шамара звъни в